Окей, готови ли се вратарите? Хората е отзад! Ще мисля, къде беше? Къде беше тази седмица? Лозен със септември. Туризъм. Имаш назад. Право, Йовче. Ние ми е лепо. Сезон не ли го сели назад? Не беше сега. Не. Това матч не го сели. Оп, не беше зад гърба, цеци. А, да, да. Да, да. Иба, иба. Хай, хай. Там, оба. Може? Да, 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 е! Акер, вак, вак, вак! Не, не! Браво, Ваню! Сам си, сам си! Кошти, кошти! Ей, върнете, ей! А, тиска, тиска там! Отиде! Сам, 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 сам! Много сте напред, е! Много сте напред! Чо! Ей! Оп, сам, сам! Ей, сам, сам! Ей! Виж! Него, него! Кошти! Кошти! Сам, сам! Дали, е! Браво! Стой горе! Стой горе! Милко, стой! Милко, фалия, фалия, Милко! Браво, браво!
Мати! Мати! Той един потик, че не е една резерва. Малко лошо изпоказваш. Това е малко мога помогнеш после. Чай да взема, мачо. Не взема от траса. Боче, аз няма време да снимаш. Наскоро се пита Сапра и спука. Не виж си играл, мачо, той даже казва, че още не е. По-бързо е, дебел! Жорка, какво става? Спукало малко, не е лоша. Чакай да те снимам! Колко пара ще си две? Грам? Той е с Марти да напред, ако то раз. Марти, къде е край? Ще напред, Марти. Може пак така. Близо, близо, близо. Опа! Може, може. Тези са не се стреляй. Сетка е глава. Марто! Може. Марто, тъч! Може. Точка, точка. Сетка. Слушай раз, слушай раз, Марти. Пак, пак, пак. А, след. Да, че е сам съдател. Тук скуча. Йоше, ти виждаш. Браво, браво. Иди напред, Джоро, иди напред да вода. Давай, тук. Да ритнем напред. Стой там, стой. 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 Не един с него. Тъча, тъча, но! Още да, още! Айде, бе, нека дърник, дай му по земя! Не мога да изнесете! Ама, дига се бутка, как? Дига се бутка! Може, стой, стой, стой! Дай, че сега! Стой, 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 стой! Е, това! Какво пребираме, очета? Ара, че трима, айде! Това се става, бе! Айде, дал само по центъра! Седи по преция, Жоро! Браво, теци! Иди, Гоши. Стой. Так. Дай да върви. Гоши, най. Идва. Жоро. Пак, да, там да не получава. Иди. Я стойде, Жоро. Двама сте там, двама сте сцеци. Сам, сам. Сам. Идва. Идва. Дай, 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 Пака на път, пака! Е! Да, опаним, опаним! Сам, сам! О! Оп! Кира, кира! Е! Браво, кире, браво, кире! Пак! Вътре, вътре имаш! Пак! Аааа! Стане,
Яков. Имаш център. Лаво, лаво, лаво. Йовче, Йовче, а така. Свали. Снимам на релакса на лигата. Киро! Киро, ай! Браво, дебел! Кой да връщате? Е, ако защит... Браво! Идва, идва! Махиро! Махиро, бе! Махиро, бе! Махиро, бе! Махиро, успокоя, успокоя! Цеци, бягай в лево, Цеци! Ай, ай, ай! Ай, гляд тук! Чакай, чакай, чакай! Чакай, бе! Бия вътре, бия! Бия, Анга, бия! Браво! Наша, наша! Да, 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 да. Браво, Анга. Деци. Так. Ща лъжи! Баланчо. Зад Йовко. Сам. Оп, два. Ай, сама съм. Сама съм. Ай, така. Киро, ще напълне. Сам си, много си сам. Точим пас. Туда! Даниел, почте! Седи. Седи. Ако нали защити към връща, няма как. Няма. Или някой от техния гол. Идва! Отучанка! Лоши! Идва! Ай, ай, ай! Ай, гони, гони, гони. Сети, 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 сети. Лаво, Йовко. Не бързай си, по назад, сети. Идва, идва, Стояне. Жорка, приберете. Оп, Фихро. Ай, Гоши. Жорка, по-вляво. Оп, по-вляво. Бързай, не бързай. Преди, Жоро. Долу, Киро, дайте долу! Лези! Йовче, Йовче, Йовче! Йовче, долу! Йовче, долу! Йовче, долу! Йовче, долу! Йовче, долу! Йовче, долу! Не бързай, Йовче, обличай, обличай! Седи, седи! Дърпай, Йовче, дърпай! Пак отзад, пак отзад! Не, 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 не! Не, не, не! Тръгвай, тръгвай, Мартине, напред, Мартине! Сам, сам! Сам, бе! Тук трябваше да свириш нещо, ние спряхме те прав контратака. Играйте! На сигнал! Не е напутно! Тук гледам по тугла! Елементарни гол! Елементарни, да? Те всеки удари ме гол!
Бач ми те сменят вратаря. Да знаеш. Махия! Махия! Сама е зача! Добре, виж, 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 чакай, Гоша, чакай! Пане! Судар! Браво! Гоша! Без фол! Без фол! Браво, браво, браво! Сеци, не ми нищо, не ми нищо! Йове, по-напред, бе! И два! Пак, пак, пак! Оп! Сам, бързо! Гачо, судо! Гачо, клас! Браво! Мака отзад! Супер, център, център! Браво, Цеци! Браво! Браво!
Бачмите, тука при жълт картон трябва да излезе за 2 минути. Да, да. И друг да влезе. Да, друг трябва да влезе и той е почил 2 минути. Само ти казвам, ако не си, ако не ги ткош. Там. Брамите! Няма нищо! Няма нищо! Бранчо, идва! Сеци! Върнете! Сенко! Браво! Идва! Браво, Джоки! Пак ми те! Имаш го! Имаш! Цето, бъде ме! Цето! Цето, бъде ме! Бигви! Сам, сам, сам! Идва! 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 Бас, бас! Бас, бас! Цето, сам, бе! Идва тук! Идва! Сега ми тая по-напред. Смита, то сруши по времето.
25 минути са минали. Бързай! А? Още вратар, вратар! Идва гърба, идва гърба! Бия! Там бил, бил. Още! Марто, айде изпълнявай там, айде. Аз ще ви кажа. Аз ще ви кажа.